Next level. Chirapy, papi. Така, малко калкулации. Искам да направя слънчев часовник, обаче за да мога да го направя, трябва да се науча да чета координати и да разбера някои неща, които са супер интересни. Земята е нали кълбо в кръгла форма, която е от 360 градуса. Тя прави обиколка около оста си за 24 часа и 1 час равен на 15 градуса. Т.е. 15 градуса по 24 часа е нали цялата обиколка на Земята. Сега от тук продължаваме. Така, 15 градуса, 10, 15, 30. Така. Временно ще е това. Сега, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, така е обяд. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, така. Чеме на слънце, доколкото има. И сега, какво значи това? Тук няма слънце. То е облачно. Добре, изток е натам, север е натам. Там е морето. Изток, запад, север, юг. Това трябва да се учи към север. Трябва да се съобрази с географския север, не с магнитния. Разликата тук е само 6 градуса, тъй че после ще го настроя. Това е грубо сега. Груби сметки. Изтока натам, север натам. Това се учи насам. Слънцето е там. Градусите наклона трябва да е 43 градуса, защото северната ширина на това местонахождение е 43. Т.е. трябва да е до 45 някъде по средата, да е нещо и такова. И ако север е натам долу-горе, значи то фактически малко не се вижда, ама ето е санката, тук е 14, 15, 16. 16 часа, около 16, може би. Нещо е такова. Абе да кажем, че така. Тоест 4 няколко минути. Или 4, или 4 без нещо такова. Това е грубо, без да имам компас, без нищо. Изобщо знам колко е часа, сега ще погледнем. Сега остава да се изрежа, да се начертая, да се пирографира и да се подготвят фините настройки. Колко е часа нещо? Ето го. 4 и 7. 4 и 7. Демек е абсолютно точно. Ще направим и за минута и за всичко. 4. Ами да, ето. Яко, получава се. Много е точно. Добре.
Добре! Вика няма да бъде твърдил газ, те са за ремонти. Мисля, няма проблеми с обаче няма да. Направо. Тук някъде като тръгне. Колко е часа, бе? Часът е 9 часа. Аз след това, като ме питат колко е часа, 3:30, 15:30, 16:20, 5 без 20 демек. Съсипал го. Така, пирографа не става на... Много бавно се получава на полирани повърхности, лъскави такива. Нямаше как да направих само това и това и толкова. И с маркера. Това е. Next level. Супер. Супте-дупте.
Та-да! Така, ето го прототипа на моя нов, който всъщност ще е подарък, слънчев часовник. Прототипът е много грозно стана, понеже не подбрах дървото правилно, има гланц, не стана с пирографа и трябваше с маркер, той се разтича. Но това е възгълто, гладкото и както и да е. Прототип е така или иначе. Така, как работи? Как се гледа и се сверява и настройва слънчев часовник. Това е северната страна, свербата, където е с часовете, които показва. Сянката, която се получава от слънцето, което минава над часовника. Преди обедните часове, обед, след обедни часове. Ето тук започва да показва часа през деня, към 6 часа някъде сутринта, 7, 8, 9, 10, обяд, след обяда е тук и тук се скрива. Стрелката или гномона трябва да сочи север. Северен оттатък до горе, трябва с компас да се намести към географския полюс, не към магнитния. Корекцията трябва да бъде направена. Ще стане като се вреди допълнително компас, но сега няма време да се прави. И така, слънцето правилно ето го слънцето, няма в момента. Изгрява от изток и почва да обикаля. 9, 10, 11, 12, 13, 2 часа след обяд, 3, 4, 5 и така нататък. Сега, да кажем, че в момента показва 7 часа ето тук, сутринта. Трябва да се направят няколко корекции. Тук отзад има таблица с продължителността на деня. Той е различен, тя е различна всеки ден от годината. И тук има от януари до декември месеците и дените. Който ден се падне, трябва съответно да извадим или да добавим няколко минутки. Варират от плюс до минус 15 минути. Така, днеска сме септември, 20 септември, като тръгнеш така по чертата. Трябва да махнем 7 минути. Обаче това е третата настройка. Преди това има две да се направят. Наклона е 40 градуса. Спрямо координатите, където се намира часовника. 40 градуса северна ширина. Място, където ще бъде този часовник, като координати са 27 градуса източна дължина, 57 минути и 35 секунди. И затова като го сметнеш, той е малко по-на запад от втория часови пояс, който е на 30 градуса. Т.е. 30 градуса, като извадиш 2 градуса и нещо, получаваме около 8-9 минути някъде, където трябва да се добавят, понеже сме малко по-на запад. Ако искаме да съпоставим слънчевото време, понеже това показва слънчево време, да бъде равно на стандартното време по часовниците, където се прави следното. Лятото се добавя 1 час да е по-дълъг деня. И ако показва в случая 7 часа, какво правим? Правим просто така. Хоп, готово. Добавяме 1 час. Следва да споменем, че Земята е разделена на паралели и меридиани. Гринвичкия меридиан и нулевия меридиан, който е 0 градуса. Има източно полукълбо, западно, северно и южно. Ние се намираме в България, правилно е на северното и ако трябва да сме по-точни, на 43 градуса северна ширина. Това защо го казвам? Защото първо трябва да разбера 1 градус колко минути. За да разберем колко минути се равняват на 1 градус, в 1 час има 60 минути, делим 60 на 15, които 15 градуса нали са за 1 час. Получаваме 4 минути. 4 минути са за 1 градус. Но ако си на изток, трябва да извадиш тези 4 минути или минути, които отговарят за градусите, на които се намираш по съответната географска ширина и дължина. Понеже е на 27 градуса, близо 28, източна дължина, гледа се от 30 часови пояс, маха се 2 градуса по 4, 8. Така добавяме 1 час. След това добавяме още 9 минути. Ето тук. И тук махаме 7 минути, както показа оттатък таблицата. И в случая 8 с нещо. Това е много бърза настройка, която трябва да се направи, за да покаже стандартен час този часовник. Другото, което е северна част, посочи север. 43 градуса е наклона на стойката. 43 градуса е северната ширина. Ето, 43 градуса, северна ширина и 27 източна дължина. 43 градуса така се изравнява с оста на Земята, наклона е по местоположението, което се намираме в момента. Или всъщност там, където ще бъде в Кичево. Това ще бъде подарък за моите приятели. Прототипът трябваше по-добре да се получи, но ако искат, ще им направя по-добър вариант по-нататък. Това е.